Здравейте, приятели, аз съм Миро, а вие сте с канала Готвене за начинаещи и в днешното видео ще си приготвим една така доста желана от вас, зрителите, рецепта, а именно, както сте видели от заглавието, пилещи хапки с сладко кисел сос. Подобни на тези, които предлагат в азиатските или китайските ресторанти. Дали съм се справил добре, може да разберете, ако опитате рецептата. Преди да продължа обаче, искам да ви напомня, че имам Facebook страница, която е със същото име Готвене за начинаещи, както и Instagram страница, отново Готвене за начинаещи. Ако не сте ги последвали, може да го направите. Благодаря ви! За сладко киселият сос, както подсказва името му, ще ни трябват сладки съставки, които в случая са кафява захар и сок от ананас. Ако не пиете сок от ананас и няма какво да правите останалата част, може просто да го замените с вода, но както знаем, водата няма вкус, докато сокът от ананас първо има сладост, второ ще придаде така един лек, приятен плодов вкус на сосът ни. Киселите съставки са оцет, като може да използвате както оризов, така и ябълков оцет. Не ви препоръчвам да използвате червен винен оцет, например, тъй като той има доста по-остър вкус, докато ябълковия и оризовия са малко по-меки и тук в случая не искаме този кисел вкус да доминира. Искаме да се получи един приятно балансиран сос. Също в кетчупа имаме лека киселинност от доматите. Кетчупа, освен киселинност, добавя така и тяло на соса ни, ако мога така да се изразя. Ще добавим соленост с малко соев сос, една супена лъжица и ще уплътним соса с нишесте. Ще добавя и една скелитка чесън, тъй като просто ми харесва как става комбинацията. В соса може да се добавите дори и джинджифил, ако решите, за лека пикантност. Цялото приготвяне, както ви казах, е буквално 2 минути. Просто трябва да смеся всички съставки, освен нишестето, в подходяща касеролка. Слагам го на котлона, завира за около една минутка. Оставям го леко да се смесят всички съставки, да се разтвори захарта добре. След което към нишестето ще си прибавя 2-3 супени лъжици студена вода. Ще го размия и с него ще сгъстя самият сос. За соленост си прибавяме и една супена лъжица соев сос и скелетката чесън. Ако не харесвате чесън, естествено може да пропуснете, но на мен ми харесва вкуса, който добавя. След като съм смесил всички съставки в касеролата, се прехвърляме на котлон. Слагам си го на умерен огън, разбъркам леко с помощта на тел. Към нишестето си добавям 2-3 супени лъжици студена вода. Много е важно да е студена, а не топла. Сосът ми вече завря. Ще го оставя за около 30-40 секунди така, след което добавям нишестето. И сега го готвя около една минута, за да може и нишестето също да му се премахне суровия вкус. На умерен огън. Виждате колко бързо сосът се уплътни. Ако ви се стори прекалено гъст, може да му добавите една-две ступени лъжици сок от ананас, или пък ако ви се стори рядък, може да си разтворите още малко нишесте. Преди да го сваля, ще го опитам, за да видя как е на соло, на сладост. Естествено, че може да го модифицирате по вашия вкус. Според мен е доста приятен, няма нужда да му се добавя нищо. Прецеждам си го, за да премахна чесъна. Ако желаете, естествено може да си го оставите. Виждате какъв приятен цвят се получи. Соса трябва да е лъскав, достатъчно плътен, за да седи по шпатулата. Не трябва да е течен, нито пък гъст като пюре. И вече готов за използване с любимите ви пилешки хапки, крилца. Може да си го вкарвате в сандвичи, в общи линии, с всичко, каквото намерите за добре. Може да се комбинира. Сладко киселият ми сос е вече готов. Тук съм си приготвил и малко тостиран сусам, с който ще поръся накрая готовите хапки. Как се приготвя? Супер лесно. Просто си взимате достатъчно голям тиган, слагате го на умерен огън и сипвате си необходимото количество сусам, така че да е горе-долу на един ред в тигана, за да може да се изпече равномерно. За около 5-6 минутки, докато започне да се сменя цвета и да се освобождава приятен аромат, като от време на време, разбира се, трябва да го поразбърквате. Сега едва ред и на съществената част от това видео, приготвянето на пилешките хапки с панирането им и спържването. Ще използвам бялото месо или пилешките гърди. Защо не съм си взел само гърди, а цели пилета? Много просто, тези от вас, които следят канала по-отдавна и са гледали някои от тези видеа, където си разфасовам цели пилета, знаят, че предпочитам да си взема цяло пиле, тъй като излиза по-изгодно, особено когато хванете на промоция, в случая тези бяха по 3,89 за килограм, едно такова пиле излиза 5 лева, което са си 6 порции месо.
супер бюджетно. И втората причина е, че по този начин получавам освен месото и костите, както примерно бучата мога да си използвам за пиле с ориз или пиле с картофи. Има такива клипове в канала, ако желаете може да ги видите. А с костите и остатъците, така да се каже, си правя бульон, който пък може да се направи на супа, да се задуши ориз с него или да се вкара в някакъв сос, тъй като според мен е много по-добре да използвате домашен пилешки бульон, отколкото купени бъкани с сол и различни вкусители. Естествено, за добър крайен продукт ще ми трябва добро месо. Както знаете, аз винаги залагам на лудогорско пиле на фирма Амета, с които имам и удоволствието да си партнирам в канала ми вече от доста дълго време, за което им благодаря, че ми предоставят тази възможност да снимам тези прекрасни рецепти за вас. Сега това, което ми остава, е да си разфасовам двете пилета. Ако вече сте гледали някой мой клип, където го показвам, може просто да скипнете малко напред. Ако не сте, значи ще научите нещо полезно и ново. Отнема буквално 2 минути разфасоването. Започвам като издърпам бучетата, докато изпукат настрани, след което повдигам пилето на едното буче, така че кожата да може да се опъне, и с върха на ножа просто я срязвам, докато достигна до така наречената мидичка тук, на английски се нарича ойстър, където има едно кръгло парче месо. С помощта на ножа изрязвам покрай него, след което хващам така цялото буче с ръце и просто издърпвам. Повтарям същото и от другата страна. Когато пилето увисне от собствената си тежест, кожата много лесно се срязва. Естествено, не е излишно да имате хубав остър нож. Отново срязвам покрай мидичката, хващам си цялото бутче и издърпвам. В този начин вече сме отделили двете бутчета. Сега това, което остава да направя, за да може по-лесно да се отделят гърдите, е да извадя така наречената кост ядец, или на английски wishbone. Първо си махам кожата, тъй като тя няма да ми трябва, може да я вкарате в бульон, както ви казах. Най-лесно костта се намира, като с помощта на пръстите си просто я напипате и с върха на ножа изрязвате покрай нея. И от двете страни. С помощта на пръстите просто я счупвате и я изваждате. Сега вече много лесно по средата през гръдната кост се отделят самите филета. В противен случай тук ядеца щеше да ни пречи. Повтарям същото и с втората гърда покрай гръдната кост с помощта само на върха на ножа си отделям месото. Като в този случай гърдите излизат заедно с крилцето, което сега просто ще си изрежа. И това отива за супа. Ето ги нашите две гърдички, които остава да си нарежа за пилешките хапки. Първо си отделям бонфиленцето. Го срязвам на две. Искам месото да е сравнително тънко, за да може да се изпържи за около 3-4 минутки. Ако е прекалено дебело, отвън ще започне да прегаря, да получи много тъмен цвят, а отвътре има вероятност да е сурово. Така че, ето, хапки с горе-долу тази дебелина са идеални. Харесвам ги да са нарязани сравнително наситно, да не са много големи, тъй като по този начин по тях има възможност да полепне повече от панировката, съответно после и повече сос, защото самото месо няма да го вкусявам предварително. Всичко, целият вкус ще дойде от панировката и соса. Тази рецепта е доста бърза, за когато нямате време да мариновате. Повтарям същата процедура и с второто пиле и ще се видим вече при приготвянето на панировката. За панировката в достатъчно голям съд си поставям равни количества царевично нишесте и брашно. Като ако желаете, може да добавите и малко царевично брашно. То ще придаде така малко по-интересен вкус и дори малко повече хрупкавост.
Към тях си добавям и половин ступена лъжица бак пулвер, който пък ще направи самата панировка малко по-пухкава при пържането. Една-две щипки сол, тъй като, както ви казах, месото не е овкусявано и ще разчитаме на панировката и сосът. Малко черен пипер. Ако обичате люто, може да си прибавите и една-две щипки пипер кайен. Към това нещо си добавям около 2 ступени лъжици олио и, разбира се, вода. Идеята тук е да се получи много гъста каша, която да полепне по месото. Ето виждате гъстотата как пада от бъркалката. Не трябва да е прекалено рядка, защото ще изтича и няма да се получи това, което искаме. Изсипвам си директно всички пилешки хапки тук и най-лесно с помощта на ръцете се обърква, за да може да полепне цялата смес. Тази доза е горе-долу достатъчна за 650-700 грама месо. Оставям ги така, докато ми се нагрее и мазнината. Ето на котлона, отново съм с касеролката. Защо ще използвам касеролка, а не тиган? Поради две причини. Първо, че искам така хубав дебел слой олио и ако използвам тиган, ще трябва да отиде доста голямо количество. А втората е, че когато имаме висок съд, вероятността да пръска отстрани да ни направи целия плод мазен е доста по-малка. Сипвам си около така хубави два пръста олио, за да може хапките да плуват изцяло. И си го нагрявам до 170 градуса. Ако нямате термометър, с който да измерите температурата, горещо ви препоръчвам да си закупите такъв. Не са скъпи, 12-15 лева струват, а вършат наистина много добра работа. Температурата ми достигна почти 170 градуса, така че мога да премина и към изпържването. Разбира се, съм си приготвил чиния с кухненска хартия, на която ще изваждам готовите хапки, за да се отцеждат от мазината. Няма да слагам прекалено много, не повече от 5-6 хапчици наведнъж, тъй като това ще доведе до рязко спадане на температурата на олиото. Съответно, вместо да се изпържват, ще почнат да попиват много мазнина и ще стане неприятен резултата. Също така, ако сложите прекалено много наведнъж, има вероятност да залепнат, така че бъдете търпеливи, пържат се сравнително бързо и цялото това количество за около 10-12 минути мисля, че ще успея да се справя. Времето за изпържване на тази големина на хапките е около 3 минути и половина до 4 минути. Най-лесно ми е да ги пускам в горещото олио с помощта на пинцета или щипка. Така е най-безопасно, няма опасно да си изгорите пръстите. И след като ги сложа, не ги пипам, оставям ги да си хванат малко коричка. Едва след това ще мога да ги разбъркам. След като са се пържили около минутка, мога леко да ги позавъртя в олиото. Трябва да са добре покрити от мазнината. И след около 4 минути нашите капки са идеален златист цвят, което значи, че са готови и мога да ги вадя. Това време за изпържване е сравнително ориентировъчно и отговаря на този размер на нарязване на хапките. Ако вашите са по-големи и по-дебели, може да им трябва и повече време. Виждате колко са сочни отвътре. Това е защото не ги пържа прекалено дълго, точно колкото месото да се сготви и да побелее. И ето, вече всички хапки са готови. Виждате колко апетитно изглеждат. Приятен златист цвят. Един от начините е просто да си сервирате сладко-киселото сосче отделно и директно така да си ги хапвате, което изобщо не е лош вариант. Вторият начин е да си вземете подходящ съд и да си изсипете колкото хапки желаете в него, след което си поливате така обилно количество от соса, за да може хубаво да ги оваляте от всякъде.
сипвам си ги в подходяща чиния за сервиране. И сега, разбира се, идва ред на финалния штрих за печения сусан, който ще ти предаде още един допълнителен приятен вкус. Него изобщо не го пестя, слагам си обилно, защото много го харесвам. И така, за да има и една лека зелена нотка свежест, малко нарязан див лук. Ето това са моите пилешки хапки с сладко кисел сос. Това беше всичко от мен за това видео, приятели. Надявам се да извлечете някаква полза от него. Ако е така, дайте палец нагоре, абонирайте се за канала, ако все още не сте го направили, и го споделете с приятели. Ако поне един от елементите влезе в вашия репертуар, така да се каже, дали ще е сладко киселия сос или пък разфасоването на цяло пиле, да се научите как се прави вкъщи, аз ще съм доволен. Може да използвате панировката и за други видове месо, така че в общи линии надявам се да сте научили нещо полезно. Тук е място да благодаря отново на фирма Амета, по-известна, както знаете, Лудогорско пиле, за това, че ми помагат да реализирам тези видеа за вас. Както искам да благодаря и на всички хора, които са се включили в patreon.com/готвене за начинаещи и всеки месец отделят по малка сума от себе си, за да ми я даряват. Наистина го оценявам, искам да го знаете. Благодаря ви, очаквам и следващия път.